Аз не ги гледай, бе. Нека да е за нас да ги гледам, у нас. Кое, бе? Филмче да. Абе ще си гледам каквото си искаме, те ще гледам ако правиш? искам. Не. А, не. Ти червено копче, какво правиш, бе? Това трябва да е рата, ама не се вижда. Рата. Disposable Heroes. Пък толкова зле. Някое кръгченце сигурно се вижда. Това е втората ни нощ казана и сме малко по-весели. Дали от ромчето, дали от изкачването на вихрен, Ромчето аз го не изпих, знам. не знам. Ще едно пък си го изпил ти. Е хубаво да не съм Кир. само. По празниците хората се събират в кратки, тесни пространства, спават чували, пърдят цяла нощ и горят простоти. Чао не сповали. Рата набутва травми и се ритат в момента. Защото само мене ме е бава за български, а той като се обърка кратки помещения. Сега ще изгоря. Тесни помещения, казвам.